Докторе! Стига ви, край. Нищо не виждам! Докторе, хора, помогнете! О, докторе! Нищо не виждам! Докторе! Докторе! Имам нещо на главата, докторе! Стай тук! Моля ви, докторе! Не знам какво става. Тук входящ номер има регистратура. Тук виж ли ги всичките тия хора? Всичките чакат ред. Стой! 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 Искам те тук кратко и входящ номер си вземи оттам. Къде? Нищо не. Стой! Така. Се надяваме, че ще стои мирно. Разправял ли съм ви за човека, който накарал каза си да говори? Научил го, някак си движил целия си корем нагоре-надолу и изпърдявал думите. Това било с някаква чревна честота, един такъв куркащ, застоял, специфичен звук, който можеш да помиришеш. О, как мирише! Тихо! Докторе, нищо не виждам! Не, ти трябва да виждаш. Колеги, видео. Този човек работил в един пътуващ цирк. Номерът му се наричал По-добрата упка. Ти пак ли тук нещо? Значи той се разигравал последния начин. Ей, старче! Още ли си там долу? Докторе, нищо не виждам. Старче! Не, трябва да ходя по голяма нужда. Така. След време газът придобил собствена воля и започнал да говори сам, без някой да му казва. Полека-лека се окопитил още повече, израснали му някакви странни, зъбоподобни кукички и започнал да се храни. След това се научил и да си пробива път през панталоните, да се напива, да крещи, че иска равни права, кленчел, че никой не го обича и че иска да бъде целуван, както другите усти. Започнал да говори непрестанно, денонощно, чувал се чак от другия край на града, как човекът му крещи да млъкне, но газът заявил. Ти си този, който трябва да млъкне, не аз. Защото повече не си нужен. Аз мога да говоря, да седя и да ям. И така, човекът започнал да се събужда с някакво желе на устата всяка сутрин. Човекът се опитвал да махне това желе от устните, обаче то полепвало по пръстите му и оставало там. Обаче, накрая устата се запечатала и главата щяла да се ампутира от само себе си, ако не били очите. Оказало се, че единственото, което газа не може да прави, е това да гледа. Ама, докторе, аз нищо не виждам. Докторе, моля ви се, помогнете ми, докторе! Не ти трябва да виждаш, слушай какво ти. Точно стигнах до него, точно диагнозата ти търся. Значи нервните връзки са блокирани, като твоите. Ще умра ли, докторе? Не може мозъка да издава заповеди. Разбираш ли? И така, в един момент очите угаснали. В тях можело да се види точно толкова чувство, колкото в очите на паяк на върха на клечка. И сега, какво правим? Какво правим? Три, четири. Гъс глава затрива, но тежкого, който го няма.
Много яко. Вероника Беждарова и Крис Енчев. И тримата, всеки малко в своите амплоа. Вероника прави перформанси, Крис пише неща и философ, Боби е скулптор. Обединени около тази гъзна еманципация. Добре, благодаря ви. Ако имате, това е хубавото на Пластелин, че може след това да се докоснете до художниците и техните творби. Само да помиришите. Да. Така че, да, те са тук при вас и са достъпни. Достъпни са. Идеята ще Така. развити. Да. А ние продължаваме нататък.